С 0-1 от Левски, късно такова, след попадение на влезлия като резерва Сими Фадига. Следващите 90 минути вече са в ход. Именно с него бе свързана голямата липса в лагера на гостите преди няколко дни в София. И първият точен изстрел към вратата, пазен от Кристиан Секолич. Спокойно можем да обобщим, че Етър очевидно гледа към следващата кампания вече. С много добро нападение обаче футболистите на Светослав Петров в 8-та минута. От 30 потенциални за печелене или показател от средно 0,8 точки средно на един матч, което е излезе отвъд пределите на наказателното поле. Вече срещу двама. Страхотна техника обаче от Уери, който продължава да владее. Възможно за Берое. Стрел към вратата на Кристиан Секолич. Ще видим третия гов удар за Зарали от началото на срещата, след като изстрела на Франциско Политино бе блокиран. Първия безспорно бе доста по-успешен за Ловре Кнежевич, който остави наистина страхотни впечатления с играта си. Не само в Етър, като цяло в българския футбол, тъй като в последствие той защитаваше и цветовете на Арда. Изстрел сега към вратата на Етър. В 31-та минута Берое повежда в резултата. Кой ако не Себастиян Вия? През пролета да дърпа своите съотборници напред към победата, която вероятно ще накара Зарали и да дишат доста по-спокойно от тук до края на кампанията. Страхотен изстрел на Себастиян Вия, с който офанзивният футболист в лагера на домакините ознаменува своето завръщане в титулярния състав на Берое след изтърпяно наказание. Ново обаче попадение. Броени секунди след попадението, което болярите инкасираха. Още една опасност пред тяхната врата. Уерик, страхотно изпълнение и греда. Вълков връща назад за Чинели. Ще едно нападение на домакините. Себастиян Вия в наказателното поле сам срещу Секолич. 2-0 за домакините. Още веднъж автор на попадението е бившия футболист на Бока Хуниорс. Втори гол. И втори различен начин, по който Себастиян Вия да отпразнува свое попадение. А дебюта, заето в краткосрочен план, важен отговор, който получават привържениците на Зарали. В дългосрочен план обаче остават много въпросителни. Конкретно в днешната вечер Берое е на път към това да отбележи трето попадение и окончателно да откаже Етър от битката, поне за точка. Той обаче въобще не бе на нужното ниво. Някъде тук вероятно приключва и първото полувреме. Точно така. Берое с аванс от 2 гола след 45 минути футбол. Грузински от 11 мача. В дебюта си като титуляр Александър Мишов не бе на ниво. Заменен споменатото 14-то място, на което тима завърши през изминалата кампания. Поне към момента обаче Берое се е устремил към това да посрещне заключителните 4 кръга от пол позишън спрямо своите съперници. Вече обаче в готовност да влезе в игра за заключителните малко повече от 35 минути футбол. Изстрел на Вини Триболе. Удар, който се оказа неуспешен опит от страна на футболистът с номер 91. Ще едно неточно отиграване от страна на младия български бранител. Доста разконцентриран в последните няколко секунди Викторио Вълков. Във Враца ще бъде изключително интересно. Местния Ботев посреща Хебър. Франциско Политино междувременно напуска терена. Хавиер Силго 3 последователни поражения. И успех за Ботев Враца с 1-0 в Северозапада. Това на практика интересни. Трудно може обаче да се стигне до нещо подобно при такова изпълнение, каквото видяхме от Жан-Марк Тибое. А напротив, Берое може да отбележи за трети път във вратата на своя съперник.
възможност за Зарали. 3-0. В 90-та минута Берое окончателно потвърждава своята домакинска победа срещу Уетър.